Виждате ли тази хартия? Да, това са пари. Хартишка, пари. Парите са мисъл и средство. Да, и те отиват там, отиват при хора, които им се радват и където са добри дошли. Там, където им се радват. Да. Където са изкарани с удоволствие. Теорията, че за да имаш пари, трябва да работиш като грешен дявол, както казваме, по най-простия начин. В смисъл, трябва да работиш много, за да имаш пари. Аз не виждам кой е забогатял от работа. От работата, която повечето хора работят, усъкътяват. Да, нечовешки труд, усъкътяват. Нямат сили, губят енергия. Като седнат, не могат да станат хората. Богати станаха ли? Не. И какво? Изкарват жълти стотинки, колкото за прехраната и даже и не стига за сметките. Точно така. Тази теория за мен, специално за мен, не е вярна. Аз не я признавам, че за да имаш пари, трябва да работиш като грешник. Няма такова нещо. Помислете малко. Помислете малко. То е научно доказано, разбира се. Истината е, че когато работите любимата си работа и получавате удоволствие от нея, вие получавате и пари. Разбира се. Когато правите нещо, което обожавате, нещо, което ви харесва, вие получавате не само удоволствие, но и пари. И имате енергия, не губите енергия, не се разболявате и не усъкътявате. Да. Удоволствие и пари. Ако искате да откриете вашите скрити качества, вашите таланти, коя работа ви доставя удоволствие, защото всеки човек има качества и таланти, за които не подозира. Ако искате да работите работа, която ви доставя удоволствие и да печелите пари, можете да се свържете с мен. Ако искате да си починете, защото аз това направих, отворих 2 бизнеса и вече спирам работа. 23 години работя и се изкривих. И какво? Но край. Вече спирам, приключих. 2 бизнеса завъртях. Ако искате и вие да откриете вашите таланти и да започнете, можете да се свържете с мен. Аз съм Нели Маринова, холистичен психолог, консултант, квантов терапевт. Благодаря.